Добър вечер, уважаеми зрители! На 5 март вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Изплащането на помощите за ученици за втория срок започва от средата на месец март. Десетки дарители помогнаха на приюта за безстопанствени кучета във Велики Преслав. Нуждата от храна обаче остава. Община Шумен призовава гражданите регламентирано и безплатно да използват контейнерите за строителни отпадъци, а не да замърсяват околната среда. Започваме днешната емисия с информация за това, че от 15 март започва изплащането на втората половина на помощите за ученици, съобщават от агенцията за социално подпомагане. Полагащата се сума е 150 лева и е за деца в начална учебна степен и осмокласници. По темата работиха Станчо Пенчев и Румен Христов. От Агенцията за социално подпомагане напомнят, че няма изискване за доход за получаването на помощта от 150 лева, която се полага на ученици от 1, 2, 3, 4 и 8 клас. За първи път даваме на целия начален етап. До сега бяха само за първокласници и сега вече имаме малко повечко деца, които са подпомогнати с тази помощ. Началният етап са малко над 4700 деца, а осмокласниците са 1269. Не е необходимо повторно подаване на документи, уточняват още от агенцията. Помощта се прекратява, когато не са изпълнени всички условия. В случая, ако децата имат неизвинени отсъствия, не постъпят в съответния клас или във втори срок на съответния клас, съответно възстановяват родителите сумата, която сме изплатили, защото е възможно да бъде и на различен на етап, нали, на допускане на тия примерно 5 неизвинени отсъствия. А същевременно да имат в предвид родителите, които получават така наречените детски добавки. Тези добавки, когато има допуснати 5 неизвинени отсъствия, се прекратяват за една година. Отсъствията са допустими само при здравословни проблеми на учениците, напомнят още от Агенцията за социално подпомагане. Десетки дарители в помощ на кучешкия приют във Велики Преслав. Както вече ви показахме в новините на телевизия Шумен от началото на годината, животните оцеляват само благодарение на тях. От фондация Милосърдие, които стопанисват приюта, молят хората да не спират да ги подкрепят. Елена е сред дарителите, подали ръка в грижата за кученцата, чийто дом е приюта на Ваня Димова. С ентусиазъм се нагърбила да събира пари за лекарства и храна за нежеланите от никого четириноги. В приюта в Велики Преслав беше посрещната като приятел и от хората, и от животните. Срещнах ваш репортаж, който изгледах. И ми стана много тъжно, заради което почнах от уста на уста и лично да пиша на хора, да им кажа, че се наемам с това, да събирам средства. Всеки да даде минимално от себе си, капка до капка прави океан, както се казва. И успяваме да дадем това, от което имат нужда. В приюта вече са подсигурени с нужните лекарства. Почти всеки ден има хора, които носят храна и дават надежда на Ваня, че не е сама. Благодаря ви. Аз с вашата подкрепа съществувам. Дори една малка приказка, един малък жест. Здравей, Ваня, как си? За мен е много. Очаквахте ли да има такава вълна на съпричастност от страна на хората? Честно казано, не. Надеждата ѝ е подкрепата да не спира, защото за всички 200 кучета на ден са нужни 15-10 килограмови чувала с храна. До края на седмицата има достатъчно, но след това отново ще се изправят пред проблема с изхранването. А който има време и желание, е добре дошъл и да помогне с работа. Такъв е Иван, който вече 3 години помага като доброволец. Обичам животните и аз имам кучи вкъщи, две даже, котки имам и други животни, и просто заради това. Ваня и тримата й помагачи ще продължат да се борят за единствения дом, който имат изоставените от стопаните си животни. А Елена обеща да продължи кампанията си и отново да ги посети. Продължаваме емисията с едно съобщение от прес-центъра на община Шумен. Оттам напомнят на гражданите, че в Шумен кварталите и селата
са разположени контейнери за събиране на инертни строителни отпадъци от домакинствата и призовават да няма нерегламентирано изхвърляне на боклуци. Забранено е в съдовете за строителни отпадъци да се изхвърлят мебели и други опасни и горими отпадъци. Регламентирано може да се изхвърлят тухли, бетон, тротуарни и паркинг елементи и части от тях, гипсови елементи, керамиди и цигли, мазилка, фаянсови и теракотни плочки, цимент и строителни лепила, пясък, пръст, чекъл, стъкла от прозорци. В Шумен контейнери за строителни отпадъци от домашни ремонти са поставени в двора на бившето военно поделение дивизията. Те могат да се използват всеки ден, включително събота и неделя от 8 до 19. Часа. Съдовете са предназначени за ползване единствено от физически лица и служат за събиране на инертни строителни отпадъци в обем до 2 кубически метра. По-големи количества отпадъци от строително-ремонтни дейности на граждани или фирми се изхвърлят в кариерата в село Златна Нива след разрешение за транспортиране, което се издава от община Шумен. За издаването му удостоверение се подава по образец на гише номер 9 на първи етаж в общинската администрация. Съдове за събиране на строителни отпадъци, образувани от домакинствата, има и в кварталите Дивдядово, Макак, Мътница, както и във всички 26 села на община Шумен. Министърът на иновациите и растежа Милена Стойчева връчи сертификат за приоритетен инвестиционен проект на Алкомет АД. Сертификатът на компанията за алуминиеви, валцови и пресови продукти се издава по реда на закона за насърчаване на инвестициите за проект за разширяване на продуктовите мощности. Размерът на инвестицията е над 136 милиона лева, като се предвижда разкриване на 160 нови работни места. Типично пролетно време ни очаква през месец март. Температури от минус 5 до плюс 25 градуса прогнозират метеоролозите. След сухия февруари през месец март се очаква повече дъжд. Снеговалежи обаче са малко вероятни. След сравнително топлите първи дни от месеца, на празника на жените се очаква значително застудяване с отрицателни минимални температури. В навечерието на 8 март очакваме рязко понижение на температурите до около минус 2, минус 5 градуса, също заоблачаване, на места превалявания от дъжд, дори в някои райони на Предбалкана е възможно да се примесва с сняг. Типично по-мартински още в събота отново ще се затопли и в новата седмица ще има много слънце и температури до 17 градуса. В средата на месеца се очаква да е малко по-студено, свалежи от дъжд, но отново за кратко. До края на месеца ще се редуват топли и по-хладни периоди, като най-високите температури ще достигат 20-25 градуса. Резките температурни аномалии са характерни за първия пролетен месец. Така, например, в станция Шумен са измервани температурни стойности от 30 градуса, 31 градуса и 4 десети през 1952 година на 30 март до минус 18 градуса и половина през 1929 година на 4 март. Този месец се очаква валежи около нормата за март след сухия февруари, в който бяха отчетени едва между 2 и 3 литра на квадратен метър. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен приятна и спокойна вечер.